защото има такива истории в живота, които остават в сърцето като топли вълни на споделено щастие. Щастие с вкус, с усещане и дъх на нов живот и със собствена мелодия. А днес сте тук, за да чуете, почувствате и споделите. И да си припомните онази емоция, заради която ние хората сме изградили светът си. И още повече да си припомните дългия път, който извървяхте, за да се окажете един до друг и един за друг.